Ако трябва да разграничим любовта, егото, егоцентризма, къде е границата? Каква е разликата? Егото е много важна част от личността на човек. Много често в тези новите духовни учения сложи си егото в задния джоб, не дей да бъдеш, не знам си какъв. Това не е правилно. Защото духовността тя може да се материализира само чрез материята, само чрез проявата на личността. Много е погрешно да отделяме духовното от материалното и егото от духовното. Егото, това всъщност са критериите, границите на личността. Ако човек няма граници, ако не може да изрази себе си, ако не знае какво иска, т.е. той потиска егото си, не може да говорим за личност. А единствено чрез личността може да се стигне до духовността. Когато говорим за любов към себе си, това отново пак го свързвам с познаването на себе си. Ти не можеш да обичаш нещо, което ти не познаваш. Дори и вяра, веритас, от латиница това е да опознаеш. Нали? Трябва да познаваме себе си, за да се доверим на себе си и от тук нататък да се обикнем. За любов към себе си много се говори, аз имам някои книги на темата, но мисълта ми е, че любов към себе си това не са скъпите дрехи, това не е как да си угодя, въпреки че това може да влезе до някъде. Но истинската любов към себе си е познанието на себе си, следването на душата си, развитието на личността и любов, живот през любов към себе си, от тук нататък към другите, защото и в Библията пише, обичай другите, както обичаш, обаче на първо място себе си. Има една много важна пирамида на ценностите, в която на първо място съм аз. След това е моят партньор, след това са моите деца, след това са родителите и чак накрая са абсолютно всички други от системата. И много хора смятат, че ако на себе си дават 30 до 50% от ресурсите си, пари, време, енергия, контакти, това всъщност е егоизъм. Нищо общо. Ти не можеш да дадеш, ако нямаш. Ето, например, да си ти, ако ми поискаш 5 лева, аз нямам 5 лева, аз няма как да ти ги дам. По същия начин може да даде само този, който има. Така че ние толкова добре трябва да се държиме към себе си, да познаваме и обичаме себе си, че да прелее тази любов и да я даваме на другите. Пак ще кажа, че в светите книги пише, на богатите ще се даде, от бедните ще се вземе и хората не могат да го разберат какво означава това. Това означава ресурса на любов и на благодарност. Когато аз съм препълнен с любов, аз имам ресурси, тогава мога да ги споделя. Ако аз нямам и от дефицит се опитвам да споделя, тогава влизам в триъгълника на Картман. Първо давам, насила спасявам, за да получа елементарно одобрение, защото не съм си го дал самия. После изпадам в състояние на жертва, че не съм ме оценили. Това отново води това дефицитно мислене. Или влизам в агресора, т.е. насила се опитвам да взема това, което смятам, че аз съм дал. Така че, за да избегне човек този триъгълник, тези социални игри, най-добре е да започне да обича дълбоко себе си. А нарцистичната любов, това е от травми от детството, разбира се. И тук говорим вече за манипулации. Когато човек осъзнато или неосъзнато използва другите като оръжие, за да постигне единствено неговите си цели. Докато човек, който обича себе си, той дава, но иска да помогне наистина, без да получи нищо. Безкорисно. Безкорисно, въпреки че има един закон на даването и получаването и ние трябва да даваме, ако човека ни е помолил, ако ние желаеме и най-вече ако имаме ресурс. Във всички останали случаи даването е противопоказно, защото става насилствено спасяване, насилствено добро. Има една такава народна поговорка, няма ненаказано добро. Тя идва точно на базата на това насилствено добро.